Вие сте с подкаста "Фантастични истории" на Студио 1002 продукции, посветен на изкуството на разказването в приказките от 1001 нощ. Аз съм Василена Мирчева. Ето ни отново сред пъстрата плетеница от истории, мотиви и сюжети на 1001 нощ, където е пълно с изненади и не всичко е такова, каквото изглежда на пръв поглед. Нещата се усложняват допълнително от пречупените оптики на преводите, замазвали едно, пропускали друго и подчертавали трето. И ето ни в един свят, където мъжете плачат и това е точно обратното на слабост. По-скоро е проява на устойчивост и дълбочина на чувството. Плаче се много, вехне се и се гасне най-вече от единствената достойна любов – невъзможната. Объркването идва оттам, че в съвсем същите приказки виждаме, може би за първи път в литературна форма, блясъка на чистия ум. Иначе казано, герои, които използват онова, което по-късно ще бъде наречено дедукция, и с нейна помощ разплитат криминални случаи и вероломни интриги. Нека видим сега колко противоположни начала можем да обхванем с помощта на доктора по арабска литература и преподавател по арабистика в Нов български университет Неделя Китаева и литературоведа и литературен историк Морис Вадел. Изобщо голяма част от понятията, с които ние боравим, там работят с друг знак. Примерно, образа на плачещия мъж е много силен. Той означава устойчивост и дълбочина на чувството. Прочетох писмото, гледах към килимчето и плачех. След година няколко търговци решиха да пътуват. Аз тръгнах с тях. Те са хората, с които съм в кервана. Майка ми ме посъветва да тръгна с тях. Може пътуването да разсея мъката ти, каза тя. Остани по чуждите земи 1, 2, а и 3 години, докато се върне керванът. Тръгнах. При всяко спиране разтварям килимчето, гледам газелата, спомням си за братовчетка си и плача така, както ме видя. Тя ме обичаше много и умря, без да съм я любил. Причиних им много мъка и само злини, а тя ме отвърна с безброй добрини. Година след година минаваха, а мъката не отслабваше. Отправихме се към островите Кафур и главния им град Бялата крепост. Това са 7 острова. Техният цар се казва Шахраман и има дъщеря красавица на име Дуня. Знаех, че тя е избродирала газелата. Плачех, защото бях станал като жена, нали вече нямах мъжко достоинство. От деня, когато напуснахме островите Кафур, аз съм пак с тъжно сърце. Не знам дали ще мога да се върна в страната си и да умра при майка си. Момъкът гледал изображението на газелата и сълзите течали по бузите му. После пропял следните стихове. След тази раздяла Бог единствен знае, сълзи не стигнаха и взех назаем. Търпи, самотността е облегчение. Самотност, да, но откъде търпение? Чухме отказ от приказката за цар Омар Ал-Нуаман и неговите синове. Тук в Азис и Азиза, помните ли, тя лее сълзи и пролива. Това е много важен такъв устойчив образ. Сълзите са задължителен елемент от тази любов. Те показват устойчивост на чувството. Тъгата показва дълбочина. Тя е достоверност за любовта. Затова е онова изпитание в тази приказка за Азис и Азиза. Тя му отрупва трапезата с храна и нали казва: какъв влюбен си ти? Влюбеният не спи, не яде, той страда. А пък той се нахранил, заспал. Нощта също е много важна фигура. Влюбените се срещат в прикритието на нощта, или това са нощта поражда безсънниците, страдалчеството и така нататък. Но да, разказвачите са били най-вече мъже.
Най-вероятно тези приказки са се разказвали пред мъжка аудитория, затова и езика е малко по-особен. Нали? Той се е рафинирал на много по-късен етап от време и всъщност културният шок, когато днес се четат приказките преведени от арабски, е до голяма степен заради това, защото когато един европеец мисли за 1001 нощ, той мисли за превода на Галан. А пък превода на Галан е бил предназначен за една много изтънчена френска публика в литературните салони. Там е имало преди него, нали, тези неща ги знаеш по-добре от мен. Франция е била родина на литературната приказка. Там по-голямата част от приказките преди превода на Галан вече са записани. Излиза на Шарл Перо приказки на Мама Гъска. Катрин Бернар, мисля, че е така важна фигура. Тази Мадам Дюноа. Мадам Дюсегюр. Да. И всъщност приказките тогава там се оформят като литературен жанр. Те се записват и вече не са предназначени за слушане, ами за четене и са някаква форма на изтънчено такова забавление и се разпространяват в литературните салони. Галан се е съобразил с това, че аудиторията е от жени и не е пристъпвал, нали, тази граница на приличието. И той е адаптирал. И е създал съвсем различен образ. И тук е парадоксът, че от една страна това си е някакво съкровище, нали, абсолютни ориенталски по своята същност приказки, от друга страна това си е инструмент на западната проекция. И много дълго този образ на Ориента, наложен с 1001 нощ, защото оттам тръгва всичко. Галан можем да го сложим с към бащите на ориентализма. Мисля, че много смело. Да, мисля, че да. Мисля, че много смело можем да го сложим, защото той 1704, това е 18 век. Оттам насетне тръгва. Разбира се, търговията, обмена, срещи с изтока са тръгнали малко преди това. Но оттам насетне започва тази мода по Ориента, абсолютна мания. Приказките са били абсолютна сензация във Франция. Те наистина са създали една мода по Ориента, която е навлязла и в облеклото, и в театъра. Изобразителното изкуство, аз говоря дори за нивото, на битово ниво, т.е. в интериора, в облеклото, в театъра и във всички нива на изкуството. Художници, поети в операта, в музиката, тази структура на приказките започва да се използва за мен неуспешно, нали, в западната литература. Създава се някакъв ориенталистичен стил в Франция, след това в Испания, в Германия, в Англия, но той до голяма степен е благодарение на приказките, които, нали, те изкривяват образа на Ориента, подменят го по някакъв начин, но в крайна сметка отварят, така, открехват вратата към Ориента. И създава цял един жанр, който се казва пътешествие. Да, това, нали, също. Много важни текстове са писани в него. Бих открил на Жерар Дюнервал тези знаменити пътешествия в Ориента, където действително по един много интересен начин именно това завръщане в Ориента, тъй като Нервал е бил човек с психични проблеми, а той прави това пътешествие след изкарана тежка психична криза. Той по-късно става много голяма жертва на всичко това нещо, но така или иначе пътешествието в Ориента се оказва един особен вид бягство. Тоест, пътешественическият жанр в Европа е жанр на бягащи от лудостта човек. Това не е просто този така наслаждаващ се, просто има едно усещане, че ако се завърне там, понеже Ориента е завръщане, това е Библията, нашето начало, рая, и някакси Ориента става тъкмо този елемент на рая, на райското, и той така и се настанява. И интересното е, че там няма тази и някакси изчезва негативният момент от Ориента. Изчезва това, че за арабска култура много важна е тагата. Много важни са тези негативни настроения, които изведнъж Ориента става нещо светло, прекрасно, райско, златно, изкрящо, топло.
такова не е за самите ориенталци. Да, но много автори, ето Борхес, например, той е много обичан от арабския свят. Той е много популярен, много превеждан, той е много повлиян. Той е много добър писател, да, е много повлиян. Много повлиян и има няколко неща написани, има много неща написани за 1001 нощ, но някои са изключително точни прозрения, като това за преводачите на 1001 нощ. Има също една статия, той в есеистичен стил пише, нещо беше размисли върху 1001 нощ или нещо такова, където много добре напипва, има усет за източния начин, източния маниер на разказване, начина по който се случват нещата и същевременно ти дава тази европейска гледна точка. Той вижда в всички тези приказки един хаос. Тоест, това, което вижда европееца, той вижда хаос. Също както не може да бъде разбран Корана, защото те, даже в Корана и заглавията на сурите не винаги съответстват на съдържанието. Това е много интересно в Корана. Това е изкуството на фрагментането. Цялата литература е така. Това е изкуството на фрагмента. И фрагмента е свързан по някакъв начин в една цялост, която е непонятна за европееца, но тя има своята логика за хората от тази култура. И за това, в началото Корана е неразбран. Той не може... Трудно е да се преведе. Всичко се губи. Там има римувана проза, която не може да бъде предадена. Изглежда всичко много хаотично. Не винаги заглавията съответстват на съдържанието, но това е много такъв типичен техен маниер. Много интересно това, че има един жанр, който произхожда пряко от 1001 нощ в европейската. Това е криминалния роман. Ти говориш за тази приказка. Да, всъщност има много криминални истории. Приказка това е удивителна приказка. Именно криминалният жанр, според доста изследователи, произхожда именно от тази приказка. В нея Харун ар-Рашид се предрешава на обикновен човек, отива да разследва. Тоест, там се поражда идеята там се поражда структурата на криминалната история, която извършено е престъпление и съответно имаме детектив, който разследва. Сега, много интересна и важна е фигурата на детектива. Тя прави криминалния жанр криминален. В нашия случай Харун ар-Рашид, той разследва за една ябълка. Една ябълка. И съответно криминалната история е криминална, защото трябва да има разследващ и този разследващ трябва да е особен човек. Това е много важен момент. Тоест той трябва да се отделя от тълпата. Трябва да е различен. Трябва да е различен и съответно той трябва да бъде, той не е точно изпълнител на закона, не е полицай. Примерно Шерлок Холмс не е полицай. Това трябва ясно да се знае, това е най-важното. Защото той е частен детектив. Така както е частен детектив и Дюпен на Едгар Алан По персонажа, така както примерно в френската литература Мегре е полицай, но той разследва сам. Тоест той е, някакси дистанциран от своята институция. Детективът е особена фигура и тя много е изследвана в криминалния жанр. Детектива първоначално е асоцииран с разума и това е основната му функция. Зигфрид Кракауер в своето произведение Детективският роман се обръща внимание именно на този разум, абсолютен разум. Не абсолютен разум е философско понятие, но става просто този разум, това рацио, което разследва детектива. Сега, много важният елемент на детектива е и това, че той е асексуален. Това е изключително важно. Халифа Харун ар-Рашид е бил доста по-различна фигура. Никак не е била сексуална. Но Шерлок Холмс няма... Това е зората на жанра. Въпросът е... Ориентът е друг. Ориентът е друго, той е асексуален, защото, разбира се, е разум и разбира се, е аутистичен. Това е много добре показано в филма Шерлок Холмс. Тоест, Шерлок Холмс е аутист. Тотален. Той няма никаква
Така, и съответно такъв е и, разбира се, Мегре, такъв е и Пуаро, който също е един възрастен човек, който обича да яде, но няма сексуални желания. Това е, Той нито Мис Марпл. Няма, така че това е цялата тази... Един Ерас Пандорин прави изключение, но това е постмодерен образ. Това е Сега, разбира се, вече в развитието на криминалния жанр, естествено детектива губи своята посока и се появява вече убиеца. Гениалният убиец. Това е в Патриша Хайсмит. Вече там са вече убиеца е този, който е интересен, а вече детектива почва да изчезва. И в нашата литература, в нашата лица вече е изчезнал, макар че има един много добър роман сега. Излязъл Криминален убийство на булевард Александър Стамболийски. Много криминален роман. На Чавдар Ценов. Много криминален роман. Истина. И това е една от причините. Нали, в 1001 нощ многократни опити са правени да се дефинира какво е като литература, какви сюжети има вътре, какви истории, всичко има. Има криминални истории, има любовни истории, има истории за пътешествия, но няма такова ясно разграничение. Може би изключение прави Синбад мореплавателя, обаче нека да имаме предвид, вероятно, примера, който дава Цветан Тодоров, не е съвсем уместен, защото той съществува като самостоятелна книга и всъщност е добавен на доста по-късен етап от развитието на книгата, за да запълни тази, така да увеличи обема на приказките. Но тази история, мисля, че на български беше преведена като история за погубеното момиче и тя е част от приказката за Хамалина. И тя е страшно интересна, защото там има и любов, всъщност там се говори за един, който много обичал жена си, тя се разболяла, нали, той попитал какво иска и от някъде той ходил, пътувал и донесъл 3 ябълки. Просто ябълките са били като екзотичен плод тогава и така. Много интересно. Съвсем случайно, нали, всъщност един от робите го излъгва. Той подмятал една ябълка в ръката си и той го среща мъжа и казва: кой ти даде тази ябълка? Той казал: моята любима. А той е откраднал ябълката, после той убива жена си, слага в някаква лодка, май я пуска по... И винаги има труп. Но тази структура, всъщност има и други криминални. Няма труп, няма жанр. Има и други криминални истории, но това е, не бях се замисляла. И на Чавдар Ценов започва с труп. Тоест класически, няма как да... Това е... Сега тук не си спомням дали започваше с труп, но тя беше, нали, тази приказка беше вмъкната. Тя е нарязана, трупа е нарязан, това е... и е пуснат по лодка. Това си е такъв източен мотив. Да. Имахте ли любима приказка от 1001 нощ като дете? Аз си спомням много добре. Това беше приказката за двамата везири Нурадин и Шамсуддин. За мен това е от този сборник на Светослав Минков с тази тюркуазена корица, с султана там, с тези ярки цветове. Корицата беше много впечатляваща. Но аз бях много впечатлена най-напред от имената. Дамаск, Багдад, Басра, Камера. Нали, не ги разбирах, разбира се, аз съм била много малка. Не ги разбирах, но да, брат ми четеше, беше много, много... Това ми беше любимата приказка и там начина, по който те се разделят, пък после се разпознават как по един сладкиш, който бил приготвен с нар. Нали, някакви детайли оттам си спомням. Имаше джинове в приказката. И тя е много подходяща за адаптация, защото там няма еротични сцени, няма нещо, което да смущава детската читателска публика. Но имената бяха Нуредин, нали, така малко турцизирани, Шамседин. Имената бяха много впечатляващи. Сватбата между двамата, как нали, искали да оженят за един гърбав коняр ли беше, и джина дошъл и го вкарал в мястото за осамотението, в тоалетната. И как всъщност двамата се срещнали. И целият този приказен наратив, как двамата били еднакво, т.е.
един за друг родени, съвършени в красотата си. Нали. Това са неща, които много правят впечатление, защото са много... Тогава бяха популярни българските народни приказки и приказките на братя Грим, нали, излизаха такива издания с не много красиви илюстрации от един момент насетне. Но да, чели сме Дивите лебеди, Хензел и Гретел, но това беше нещо коренно различно. Но там няма тези любовни истории, няма ги тези жени. А какво е присъствие на тези джинове там? Това е много интересно, понеже като чели те и в Корана са много странни. Да, например, не са странни. Не са странни, но има в самия, мисля, че в началото беше нещо знаменито в Корана има. Това е когато ангелите се разплакват от това, че човека е създаден човека, Господ решава да създаде човека и му казва, защо ще го правиш сега? Той казва, няма да ви кажа. Това е главният теологичен въпрос, защо Бог създава. Няма да ви кажа. Така че... може и аз сега да ти кажа, няма да ти кажа за джиновете. Какъв е статуса на тези? Защото човешкото там е по един много силен начин съположено с нечовешкото, с това, което е надчовешко, извън човешко. А джиновете са особени същества. Те някак си, ти ще кажеш. Те са част от демонологията. Ислямската изобщо, и правени са опити там да се сравнява с феите и джуджетата. Няма начин. Това са коренно различни неща, но те съществуват от преди исляма, т.е. те са част от предислямската култура, свързана с митология и демонология, и се е вярвало, че стиховете на поетите преди исляма са нашепвани от джинове. А това прави ли ги, че са част от злото или? Не, то си има делене на... Значи, тя цяла наука, темата е много широка, но има си добри джинове, лоши джинове. Има различни наименования. Има шаятин, шейтан. Джинове и ангели не са едно и също. Или различно е. Да. Ангелите са си ангели в двете религии. Да. Джиновете те могат да бъдат лоши, нали, имат различни наименования. Могат да бъдат гул, например. Обикновено гул се наричат жени, които се появяват нощем, приемат невероятно красива женска, невероятно красив женски образ, но краката им са кози. Отвличат, нали, пътника от пустинята. Има шаятин, т.е. шейтани. Да. Но в женски род шаятин. Има в мъжки род джинове, има в женски род джинове. Има вярващи и невярващи. Праведници и грешници. Това е цяла паралелен свят. Паралелен свят. Много интересно, но те се появяват, те в приказките са много активни. Въпросът обаче е, че ние не можем да кажем, че една приказка е вълшебна, защото се появява джин. Те действат т.е. те имат поведението на хора, те си разговарят те са част от света на човека. Магиите са част от света на човека. Нали, едната от жените там... търговецът разказва една история, за да откупи там една трета от живота на този, който джина иска да убие, и казва, виждаш ли тази примерно газела, тя ми беше дъщеря, еди кой си там, жена ми примерно превърна в... И това са така неща, които се развихрят в приказките, без да присъстват тези елементи вълшебните, които са много типични за... Да, защото това е много интересно. Действително, ние имаме такъв жанров проблем. Дали това са вълшебни приказки, защото някакси тук имаме като чели някакъв вид магически реализъм, т.е. едновременно съчетаване с присъствие на човешко и преминаване на тези светове, но без да има елемент на вълшебство, на трансформация. По-скоро са така магически реализъм. Къде имаме вълшебство? В Аладин и вълшебната лампа. Това са тези истории, дето са привнесени от Галан.
обработени от него. Тоест нямаме нямаме тази... Няма го свръхестественото, няма вълшебни помощници, няма фей. Ами, да кажем, сещам се, просто това са тотално различни функции, които изпълняват джиновете, демоните. Да кажем, в една от приказките ролята им е просто да съберат двамата влюбени. Един е джин, те даже си имат имена, а между другото преди исляма, нали, казват, че най-често джиновете се явявали в образа на куче. И като се говори за поетите, говорят за кучетата на поетите и даже те си имат имена. И сега става въпрос за джиновете, които са им нашепвали стихове. Нали? Но ролята им в приказките е много особена. А виж как стиховете не идват от човека. Това е интересно. Никога не идват. От другаде идват. Те са свише. От другаде идват, да. Но не идват и от Бог. Това е интересно. Да, не идват и от Бог. Тоест, поета, това е голямото напрежение между всъщност. Тук е и големия проблем между поета и пророка. Нали, това е някакси това пророк, е различно, много различно. Това е много различно. Друго. Да, много различно и много сложно. Сложна е диференциацията между двете. Искам да ти кажа за джиновете, че всъщност много зависи в кои приказки се появяват. Нали, има приказки, които са, да кажем, създадени в Багдад. Някакви багдадски истории с такива сюжети. Там са Харун ар-Рашид, неговия везир Джафар, това са съществували хора, техния образ няма нищо общо с историческите такива съществували фигури. Има египетски приказки. По някакъв начин тези отношения на властност и подчиненост между джина и вълшебните предмети отразяват тези отношения на подчиненост в арабския халифат. Примерно лампата или пръстена. Тези вълшебни предмети не остават верни, нали, на този, който ги притежава. Ако минат в други ръце, те започват да изпълняват неговите желания. Има, примерно, приказки, в които джиновете се, примерно в приказката за Маруф обощаря, тя е една абсолютно реалистична приказка. Той бяга от жена си. Заспива вечерта в пустинята и някакъв джин го отнася в Египет. А то разстоянието е... Нали, там разстоянията в приказките се измерват с дни и с месеци, защото се пътува много. И до там, нали, вълшебствата изчезват. После се появява някакъв такъв магически пръстен, но се разказва една реална история на реално съществуващи хора с имена, назовават се махалите, в които живеят, времето, в което живеят. Тоест много... магическото е по-скоро спомагателно. По-скоро спомагателен елемент. Няма вълшебни помощници, няма ги тези трансформации, няма ги тези изпитания, които героят трябва да преодолее, за да спечели царската дъщеря. И не е ли много странно, защото, нали, тук все казвате, това е странно, това е странно. А за мен пък е много странно, как в европейската приказка няма любов, тя му е някакъв трофей му е царската дъщеря. Защото той заслужава. Любовта идва от исляма. Както разбрах, нали, това започнахме 12 век и защото не е измислена все още любовта е завоевание, тя е... извинявам се, че прекъсвам. Това, което липса и много обърква, нали, под приказка ние разбираме и някакви формули. Тук единствената формула е, нали, и започва поредната нощ и ясното утро изгрело Шахерзада млъкнал. В европейските приказки... Има формули. Просто са в малко по-ислямски контекст, защото нали има там, разправят цари честити, че някога по време, обаче някога, много отдавна, до тук спираме с близостите, по времето на халифа Абдулмалик бен Маруан, примерно.
Тоест уточнява се времето, нали? Има някаква такава претенция за историчност. Щом има 3 братя, значи първия ще се провали на едно изпитание, втория ще се провали, третия ще успее. Да, има някаква схематичност, но тя е в любовните сюжети, в зависимост от модела, нали, на любовта, който се разгръща. Тоест, като тези формули обаче тези схеми на проб, нали, които той... Не, те не могат да бъдат приложени, но тук има формули и ще кажа защо. Защото те са разпространявани устно. Тоест, те са част от тези техники за по-лесно запаметяване и накрая, да кажем, като в голяма част от приказките също има едни формули, които са доста по-дълги и се говори, нали, накрая дошъл този, който сладости прекъсва, радости... има го 3 дни, там не е 3 дни, там е доста повече, веселбите траят, но си има начални формули, формули, които правят някаква свръзка между едната и другата част и заключителни формули, ако се сложи край на приказката. Ако се сложи край на приказката и тя не я прекъсне на най-интересното място, както повелява разказваческата традиция там, тя ще каже: ако царя ме остави жива, ще му разкажа много по-удивителна история от тази, която той чу. И други, но когато вътре в самите разкази разказват героите, има един похват, който се използва в Калила и Димна, и той е много така персийски, индоперсийски, идва от древноиндийските книги, но да не стане така, както се е случило с еди кой си. А какво се е случило с него? И оттам нататък се разгръща следващата история, това до безкрай. Да. Така че има си такъв тип техники и с натрупването, защото все пак това са текстове с различен произход, но в крайна сметка, нали, има претенция, че те са персийски, че те са индийски, те са създадени на арабска почва. Тоест основния корпус, да, има пластове от Индия, има пластове от Персия, но те са създадени на арабска почва в продължение на няколко века. Те попадат там в 8 век и след това вече арабите почват да ги преработват, да ги усъвършенстват и това се проточва, да кажем, даже след превода на Галан. Най-популярното издание, което се приема за най-пълното, няма пълно издание, това булакско издание в Египет, който го издава един шейх и се опитва да събере там възможно най-много приказки от 1001 нощ. Но има и такава идея, Джозеф Камбъл говори, например, за нея, според която още преди този пласт от индоперсийски приказки, Хезар Афсане, за който говорих, има такава приказка, подобен сюжет, който се разказва от йеменските разказвачи и може и това да се приеме за истина, защото истински арабски свят е там, в тази част на света. Нали, означава отдясно. Точно, да. Отдясно на Бог. Йемен означава това, да. А дясната страна е хубавата, светлата, правилно. Разбира се, да. Да, има и такава идея Бурхард, която разработва защо се пише при арабите от дясно наляво, защото това е духовен език и пишеш от вън навътре към сърцето, нали, по посока към сърцето. Затова се казва, че арабски е езика на сърцето. А коя беше вашата любима приказка от 1001 нощ като дете? Твоята любима? Моята е Симбад мореплавателя, нали? Ето ми като момче, да. За нея много точно. Купнежа по пътуването. Да, и някакси толкова различно беше от тези вълшебни приказки, защото някакси беше реалистично. Между другото, тогава ме впечатли Симбад мореплавателя. От тогава, нали, от детските си спомени, помня само нещо, което беше коренно различно от нашата култура. Как той отива в някаква земя, жени се, жена му умира и трябва да го погребат заедно с жена му. Да, ето това е. Това е епизода, който ме впечатли и той успява да се измъкне там, минава през разни трупове, вижда проход, успява да се измъкне и след това да се завърне отново.
Да. А то много интересно, че там имаме ли гаранция, че това, което разказва Синбад мореплавателя е истина или той просто... Естествено, че нямаме. И той се хвали, т.е. нямаме литературна гаранция. Виж сега, възхвалата и самовъзхвалата са си част от тяхната традиция. То си е особен жанр. Фахр, мадах. Изброяването на добродетелите, първо на племето, после на красивата жена. То си е така ключов момент. Той не се хвали, той разказва. Имаше някакви дидактични елементи, но да. Помня в един от българските преводи, че е преведен Сабах, морския пътник, а Хамалина е Хамуджа. Такива са им имената, да. Колкото Шехерезада е пленница на Шахрияр, толкова и той е нейн заложник, пленен от чудото на разказа, а наред с него и ние, твърди Ясмин Сил, писателка и голяма познавачка на сборника, и няма как да не се съгласим с нея. Наред с другото, 1001 нощи са нещо като ранна версия на сериалите, чието епизоди винаги се вършват на най-интересното място. На криминалните романи, в които и злодеи, и детективи използват ума си, за да заплитат и разплитат престъпления. Чели сме приказките като деца, а като пораснали продължаваме да откриваме нови и нови неща сред 1001, както се уверихме от разказа на Неделя Китаева и Морис Фадел, тъй че останете с нас и за другите епизоди на фантастични истории. Аз съм Василена Мирчева. Записът е направен в студио Procasters с финансовата подкрепа на Национален фонд Култура. Цялата приказка за цар Омар Ал-Нуаман и синовете му Шаркан и Дао Ал-Макан можете да слушате като аудиокнига в платформата Storytel.